Здравейте! Казвам се Михаела Стоилова и се намирам в моя дом. Преди 2 години и половина го създаде Николета Кръстева и нейния екип. Като историята беше следната. Всъщност ние решихме да направим само проекти и визуализация с нея, след което станаха толкова красиви проектите и тя ни гарантира, че всичко ще стане същото както на проект и визуализация. И решихме да се доверим и за изпълнението на тези проекти. За което мога да кажа, че изобщо не съжаляваме, защото всеки детайл беше изпълнен точно както беше по проект. Всичко беше до самия сантиметър изпълнено. Изключително строг контрол беше наложила през цялото време на цялата тази къща. Идваше през ден, проверяваше всичко дали е свършено. Нейният екип се справи просто блестящо. И искам да кажа, че бихме се доверили още много пъти на нея, както вече направихме с още няколко проекта. Работим заедно вече доста години, 3 всъщност, и ще продължим да работим с тях и занапред. Благодаря!